Така, скъпи приятели, в тези сложни времена за всеки един от нас, отново съм в галерията на известния нас художник и творец Ставри Калинов. Добър ден! Какво ти е цялостното отношение и твоята позиция във връзка с усложнената обстановка заради вирус COVID-19? Това ми даде наистина една от възможностите да разбира какво значи държава. Това ми хареса, че държавата го направи, и още едно нещо ми хареса, че народа го изпълнява. Но тази болест е нещо, което не е толкова сериозно. Така че само се радвам на отъждествяването с държавата. Така, всички мерки ли приемаш, които властта предприе? Държавата не предприе всичко точно както трябва, но го направи мащабно. И ми харесва, честно казано, на много малко места, на много малко държави, толкова много народа изслуша, изпълнява всички тези желания и тези, как да кажа, предпазни действия на човека. Това не е заповед. Те не изпълняваха заповед. И сега продължава. Кажи ми лично на теб как се отрази цялото това нещо? На мен не може да ми се отрази никак си, защото аз имам моя работа, виждаш ателието ми, съм самостоятелен. Всеки ден минавам 24-5 км пеша по цяла София. И мен това даже не ми прави впечатление. Не се вълнувам от това. Само едно, че хода с маска. Е, чудесно. Разбира се, всички трябва да сме предпазливи към себе си. С тази сложна ситуация много от творците, дейците на културата и изкуството изпаднаха в доста сложна ситуация. Кажи ми на тебе как ти изглеждат нещата след като приключи всичко това, какви са евентуално твоите творчески възможности и способи за реализация? Да, слушам те. Това, което ми задаваш този въпрос, бих искал да не е въпрос, да не е вътрешна просия, да просиш от мен, а да е една достоверност. Това на мен нито ми попречи, нито ме вълнува, само едно ме малко така, финансово ме обезпечи да нямам парички, обезпечи ме финансово да нямам стойности, т.е. да няма купувачи. Но на мен не ми попречи, на мен не ми повлия, аз нямам това, аз съм свободен човек от 4 годишно бебе. На мен не ми е повлияло нито една заповед на мама, на тати, на държавата. Аз изпълнявам чисто моите чувствителни и действителни неща. И затова днес си разсъждавах малко така на гласа в галерията, около един час, и открих колко много съм постигнал заради това, че съм свободен човек. Аз не знам да чета и да пиша добре. Аз съм простак. А простак значи просто такъв. Не съм унижен, обезличен и унищожен от буквите, училището и държавата, а ползвам духа си. Чувствитала, действитала. Аз радвам, че си такъв и желая и за бъдеще да останеш такъв. На мен не може да ми повлияе никой, господине. И това, което го казваш ти, аз го казвам. Моето щастие се гради именно на свободата. А свобода значи да ползваш своя буда. Имаш ли нови хрумвания, нови идеи, които вече си ли е реализирал, за да можем така виртуално поне да покажем на публиката, да ги зарадваш с нещо? Да, благодаря за въпроса. Въпрос значи вътрешна просия. Ти просиш от душата ми, а това е откровението. Аз се занимавам приблизително 2 години по цял ден непрекъснато с графична дейност. Т.е. правя графики с тази моя технология,
която е на принципа на сътворението на света, на принципа на космоса. И това ми даде голямото щастие и възможност да отъждествявам моите чувствителности в действителности. И ако това, което съм направил, около 5000 графики, 70 на 50, и ги покажа, ще се възхитат много откровени хора с моята личност. Защото такова нещо, казвам го честно, достойно и достоверно. Никой в света до сега не го е направил. Защото тази техника е извънземно заземено, т.е. на принципа на сътворението. Чудесно. А можеш ли, ако все пак ти е възможно, да ни покажеш нещо от новите си неща? Кога? Сега. Ими, аз съм почнал една рисунка, може да покажа. Добре, благодаря. Ще го направим това нещо, но тази технология, специално тази, защото това хубаво, че не ми зададе този въпрос, аз си го зададох сега да ти отговоря. Аз съм единственият човек, който познавам от колегите, пак ще да казвам в целия свят, но от колегите, които работят само с мои технологии. Всичките ми технологии, живописта, графиката, скулптурата, керамиката, всички са мои технологии, мои патенти и такова нещо няма в света. И това дава възможност да си духовно и реално не изчерпаем. И ако това го покажа на човечеството, просто се променят много неща. Едни от мечтите ми, много пъти си мечта и сам си разсъждавам как да го направя. В момента си установих, че това може да го осъществя само по един начин и би го дал на човечеството. Богат човек или институция да ми се плати и да едно 6-7 месеца да работя на живо, да показвам всичко това, аз ще променя страшно много хора. Защото свободата на духа е най-големото тържество на човечеството, да ти е свободен духа. А тази технология позволява, понеже е сензорно-сетивно-сензориумно, не е материално-технологично, а е чувствително-действително. Интересно, ти и друг път си ми разказвал, но важно е и хората, които сега ще те гледат, да те разберат, може би много от тях не знаят как сътворяваш своите неща. Да. Благодаря ти, че това го каза. Не ми зададе въпроса, само го каза. Това нещо, аз установявам, че много малко, дори не познавам човек да ме разбира правилно. Защото всеки мисли, че аз се правя на маниакален, на шоумен, на нещо, което да се възхвалявам. Госпожи и господа, всичко при мен е реалност. А реалност, това значи да изпълняваш, да отъждествяваш, да реализираш мечтите си. А мечтите са на изчерпаемост. Вие знаете, мечтаете си да летите, да имате милиарди, да имате тия жени, уния жени. Аз го имам всичко това в чувствата си. И това ми дава голямото богатство да съм духовно неизчерпаем. Това, ако го покажа на човечеството и на колегите, вярвайте ми, госпожи и господа, ще ви промена завинаги пред себе си, пред вас. Вие ще се промените пред самите себе си. Да, така е, Ставри. Ние с тебе се познаваме много, много, много отдавна. Има периоди, когато по-интензивно се виждаме и чуваме, има периоди, когато всеки си гони своите житейски пътеки. Какво е въобще твоето послание към човечеството и към хората и на финал конкретно към България? Моето послание, моето мечта, моята идея за реалности в този свят да се изтрият, да се махнат завинаги парите, а да останат само стойностите на човека. Защото парите са една пара, която се изпаряват и правят огън и война и всичко, цялото невежество в този свят са парите. А когато си свободен и ползваш духовното си богатство, духовните стойности и с тях търгуваш, комуникираш, отъждествяваш себе си, тогава се чувстваш извънземно богат. Най-богатия човек в света. Защото
доходните стойности са златото, са диамантите, брилянтите, а не напечатаните пари. Пари, пари, а те се изпаряват, затова са назовани пари. Те нямат тази стойност. И затова човечеството погубва своята реалност, защото парите променят ореала. Ореала на човека.